Здравейте, аз съм Кирил Вълчев, Скалата и вие гледате предаването Фитнес Мания. Днес е нашето предколедно предаване. Всъщност не толкова предколедно, колкото предрожденствено. Или т.е. преди Рождество Христово. Много от зрителите не знаят, но трябва да им обясня, че Коледа това е един езически празник, свързан с времето на календите по време на Римската империя. Тогава на този празник древните езичници преди Христа са закачвали по дърветата различни дрънкулки и листчета с послание към духовете, защото са вярвали в много богове. По-късно обаче, когато идва нашият Бог Исус Христос и ни въздава истината, пътя и живота, тогава ние започваме да празнуваме Рождество Христово. За съжаление, понеже е трудно да се използва това име, толкова дълго Рождество Христово, всички по инерция казват честита Коледа. Обяснявам какво е Рождество Христово на тези млади зрители, които не знаят за това, защото изглежда не са чели такива книги или не са посещавали църковните празници. Също така, преди няколко дни обясних и това на моята асистентка Снежанка, която днес ми помага, за да се подготвям за празника. Само след няколко дни постът на Фитнес Мания свършва. До сега ние постихме и не ядяхме животински храни, за да можем да утолим страстите, за да можем да намалим притока на хормони от месото и от животинските храни, които ни правят агресивни, опасни и силно сексуални. Идеята на постът е да сломиме тялото си и духа и да се разкаяме за всички грешки през годината, да се покаяме да отидем при нашият отец, който ни изповедни, да се изповядаме и ако той прецени, да ни причасти. За да може в уречения час да сме с по-малки грехове, когато отидем на съд. Много така весело ви говоря за тия неща, защото те наистина са весели, тъй като реалният живот е много тъжен, много черен, много страшен, но той е къс. За някой е по-дълъг, за други е по-къс. Няма никакво значение, защото този, който вярва в вечния живот и в Господ, той е спокоен и изпълнен с радост и любов в днешните дни. Предаването Фитнес Мания отдавна не снима големи културисти, агресивни чудовища и много рядко насочва камерата си към професионалната сцена на силовите спортове. Днес нашето предаване е посветено на една принцеса. Една принцеса като тази, моя асистентка, която е избрана от нашето предаване да бъде в нашата фитнес зала, да се обучава, да се учи на спорт, дисциплина и на други умения. Принцесата на Варна, т.е. принцесата на любимият ни град, в който ние снимаме в по-голямата част от годината, където и сърцето на нашата телевизия. Your ride, best trip.
Едно време ми викаха Киро Перката. Предаването Фитнес Мания и целият наш екип да стана плътно зад идеята на Кирил Аспарухов да осъществиме този огромен проект. И тази година нашите приятели, спонсори и рекламодатели подкрепиха безрезервно най-големият конкурс за красота, който е създаден извън големите и стандартни конкурси в цялата страна. Това е принцесата на Варна, кметът на градът, общинския съвет и всички културни дейци винаги са подкрепили това шоу. Предаването Фитнес Мания не е символът на българската култура, но е символът на една от културите, която е свързана с уличния живот или с лъскавия живот, с силните момчета, с красивите момичета и с стимула да живееме по-добре. Кирил Аспарухов е такава личност, която има стимулът да живее по-добре, да се бори, да се утвърждава и да вдъхновява моите хора. С тази годишното шоу ние постигнахме върхът на всичките конкурси Принцеса на Варна и успяхме да намерим много приятели от чужбина, които да участват в нашото жури и да изпратят някои от моделите на световната сцена. Представителите на Fashion TV подариха на едно от момичетата възможността да участва в есения каталог в Милано на една от водещите италиански фирми. Други приятели от Франция, един от най-добрите и известни модел файндер или по-точно скаут на модели, избра своето момиче и му предложи рекламен договор и възможност да участва на международната сцена. Лицето на Фитнес Мания ще бъде момичето, което ще тренира цяла седмица от тук нататък с нашите треньори и ще разкрива тайните или красивите моменти от тренировките във фитнес залата.